Българите надигнаха глас и казаха не на всичко онова, което прокуди над 1 милион сънародници зад граница и ги раздели от семействата им. Господа олигарси, този път вие подценихте търпението на ветераните от прехода. Не отчетохте и порива на хиляди млади хора, които милеят за България и които се включиха в демократичния процес. Скъпи сънародници, всички вие, които изпълнихте площадите и издигнахте глас срещу безчинствата на олигархията, и останалите, които по една или друга причина не заявихте своята позиция, но живеете, работите и учите в родината и понасяте незгодите на несправедливостите на нашето българско битие. Обръщам се към всички вас с вярата, че няма да пропилеем този шанс да променим България. Знаем от опит защо сме се събрали. Знаем също така от миналото, че всеки опит за приватизиране на протеста ограбва надеждите на мнозинството. Ще ни трябва единение, воля и мъдрост, за да опазим гражданският мир от провокациите. България има нужда от реална промяна, която да води към върховенство на правото и оздравяване на държавността. Това, което сегашната управляваща сглобка не може да направи. Властта е бламирана. Оставката е неотложна. Предсрочните избори са единственият път напред. Вярвам, че ще успеем. Да живее България!